Сега е време да започне традиционното петъчно кандидати за слава. След бутинга и попинга, днес ни предстои да научим на всички. Пипинга е нещо адски интересно. Да, няма да показваш пипинг. Не. Не, а какво? Една много интересна дума. Трайл. Моля? Трайл. Трайл? Да. Трайл е дисциплина, при която се правят сложни и опасни трикове за велосипеди. Аз в момента също много карам. Трайл? Да, трайл велосипед. За съжаление е статичен, т.е. не мога да правя никакви опасни номера, но в момента трайлът е много популярен спорт сред младите. Искам да ти представя двама негови много добри представители. Крум Методиев и Петър Николов. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Това някакви специални велосипеди. Първо да се представите кой е Крум и кой е Петър. Аз съм Петър. Аз съм Крум. На колко сте години момчета? На 16. На 17. Ти си на 16. Откъде сте? От Казанлък. И двамата сте от Казанлък. Да. А в смисъл, приятели ли сте или? Да, приятели сме. Караме всеки ден заедно. А кога ви хрумна да направите това нещо? Трайл, какво означава на английски тази дума? Същинския превод опитай всичко. По-точно. Try all. Try all. Да. Опитай всичко. Добре, а вие кога решихте да карате такива колелета? Аз преди 2 години. На мен вече горе-долу 4 години стават. Значи ти от 12 годишен, ти от 15 годишен. 15, да. Верно ли е, че колета са произведени в Арсенал? Някаква специална разработка? Не са произведени в Арсенал, Казанлък. Така ли? Това някакви специални колелета ли са или? Да. А кое ги прави по-специално? Геометрията на рамката, дължината на рамката. А всъщност вие не седите, няма седалка. Няма седалка. Да. Няма седалка. А защо няма? Цвета не виждам, че няма. Това те вълнува, че няма седалка, но наистина е малко странно. На какво седите, като няма седалка? Да, всъщност на какво седите, като няма седалка? Не седите? Не. Добре, а всъщност това е въпрос на пазене на равновесие или на... Да. А откъде си ги взели тия колета? По принцип са вкарват от други държави. От други държави? Да, в България още... А и двете ли са спирачки или? Да. Няма задна спирачка. Не, ето е предната, това е задната. А защо няма задна спирачка, така как аз съм сутина, да не се качвам, че... Искаш че Не, ако да... Виждам с каква ирония го каза. Качи се, качи се. Качи се. Той е малко по-дълго, да знаеш. Да паднеш, да се изплющиш. Аз съм свикнал да се сяда. Браво. Благодаря. Вие ако пляскате, смеете, но наистина ужасно трудно, защото центъра на тежестта на това колело не е така, както всички карате. Сте карали, уважаеми зрители, колелета, но центъра на тежестта на това колело не е както тези колелета, които вие сте карали. Той идва много по-назад и когато се изнесеш напред, явно или назад, за да можеш да вдигаш предницата или по някакъв начин е чисто като това, което усетих за кратката, докато трептех тук. Но общо взето прав съм, нали? Да. А всъщност, кои са основните номера, които се правят? И що сте с каски, за да пазите главата? Да, пазите главата. Да, колко хора в Казанлък карате? Що от Казанлък? София има ли такова нещо? Има, да. Имате ли клубове, да речем, нещо, което да ви организира? Тия работи нямаме. Не. Просто спорта не е достатъчно популяризиран. Не се ли състезават в чужбина по едни такива, както тия скейтерите правят по едни такива? Не, рампи, не. Не рампи. А какво? Палети по принцип. Палети? Да. Я да видим, явно на видео е записано, защото не можем да живо. Понеже днеска е една премиера се осъществи, някои от номерата, които се представят в кандидати за слава, няма как да бъдат реализирани в нашото телевизионно студио, така че наш специален екип ги заснема и ти ще имаш възможност да ги видиш и да ги оцениш. Така че днеска за първ път ще видим заснетия талант на Крум и Петър. Окей.
Преодоляват градска среда. Всъщност, то нали имаше такива едни, които само, че ямакаши мисля, че се казваха, тези, които го правят... Фрирънъри. Моля? Фрирънъри. Фрирънъри. Да. Да, ето филма се казваше ямакаши, но са такива момчета, които скачат. Да, вие го правите, скачат в градска среда от различни балкони, правят изумителни неща. Гледал съм го в екшън филми, а вие го правите с колелета. Да. Наистина изумително е това. А всъщност... Дори не се добива обективна представа за височината, от която го правят. Всъщност аз забелязах, всъщност на 2 метра или на повече от 2 метра скачате. 2,50. Да. Всъщност това е доста и рисковано, освен всичко друго. Да. Контузии? Има. Има, да. Доста. Нали имаше такова състезание с мотоциклети, го правеха такива, които нали, беше Значи, само, че не... По принцип спорта произлиза от мототриала. Да. И райдерите, които са на мототриала, са искали и децата им да карат. Обаче моторите са били тежки, прекалено за тях. И са почнали на колела с по-различна специфична геометрия от това. И спорта възниква 1980 година в щата Алабама. В Съединените американски щати. Да. И оттам тръгва вече революция. А всъщност има ли състезания, на които вие сте се явявали или нещо подобно? Има, да. Състезания има. Къде? По принцип, кой където направи. В смисъл, тук в България правите ли си такова състезание? Къде има такова състезание? София, Плевен, Русе. В София, къде на друго място? В София, Плевен, Русе, в Сопот. Да, в Русе правят такива състезания. В чужбина? В чужбина, да. Там е много... Но не сте ходили? Не. Тук още на едно неорганизирано ниво. Да. Окей, нямам повече въпроси. Крум и Петър. Много са готини, понеже все пак наистина това е спорт за младите. Вместо се занимават с глупости, виж, стига, разбира се, че е така. В смисъл, че това развива други качества и по съвсем различен начин те кара да гледаш на живота, когато имаш такова занимание. Всъщност това си един спорт. Той изисква умения, тренировки, дисциплина. Доста рискован спорт. Да, и рискован, да, но все пак знаеш, че и скейтборд и всичко останало и разни думички, дето аз не мога да ги произнасям, всъщност са доста модерни сред... Уважаеми зрители, вие сте с кандидати за слава. Сега предстои да научим решението на господин Трифонов. Преди това искам да поканя днешните кандидати за слава. Така, да ви кажа, аз съм впечатлен от вашите умения, наистина и на петима ви, защото вие и петимата не сте професионалисти. Да не говорим, че всъщност четирима от вас са на възраст под 18 години, всъщност трима от вас са на възраст под 18 години, госпожица Георгиева е само на 19 години, вие не сте професионалисти, но това, което правите е наистина много, много интересно. А господин Апостолов, какво да кажа, той е изключителен самороден талант, който просто... Това е човека радиотеатър. Да, можем и така да го речем. Кое е твоето мнение за това, което ни предстои? Ами аз съм много така впечатлен от това, което видях тази вечер. Единствено за господин Велизар Пешев имам така съмнение, защото неговият талант не е така ярко изразен. Не, просто господин Пешев е много музикален, Велизар е много музикален, но на него му предстоят още развитие и още усилия. И хубавото, което трябва да ти кажа, Велизар, е, че ти си различен. На 16 години си различен и имаш особен поглед върху това, което правиш, върху музиката и трябва да продължиш със сигурност. Моето решение е следното. Нататък продължават в следващ кръг и ще ви помоля в следващия кръг да усъвършенствате номерата си, т.е. не ще ви помоля, това е задължително, тъй като следващия кръг няма да оценявам аз, ще оценява Академия на славата и вие трябва да покажете номерата си по начин, който ще бъде по-атрактивен от този, който е бил досега. Нататък продължават Крум Методиев и Петър Николов с техния номер с колелетата.
господин Веско Апостолов, който имитира, и госпожица Александра Георгиева. Велизар Пешев получава орден и с него ще се видим, може би, някой друг път. Благодаря ви, това беше.